Книга «Премъдрост Соломонова». Тази книга е преведена от гръцки. Глава първа. Обичайте правдата, съдии земни. Мислете право за Господа и със сърдечна простота го търсете, защото Него намират уния, които го изкушават, и се не явява на уния, които не вярват в Него. Защото не прави умувания, отдалечават от Бога, и изпитването на силата му ще изобличи безумните. В лукава душа няма да влезе премъдрост и няма да обитава в тяло, което робува на греха, защото Светия Дух на премъдростта ще се отдалечи от лукавство, ще се отвърне от неразумни умувания и ще се засрами от приближаващата се неправда. Човеколюбивият дух е премъдрост и няма да остави ненаказан оногова, който богохулства с уста, защото Бог е свидетел на вътрешните му чувства, истинен зрител на сърцето му и слушател на езика му. Духът на Господа изпълне вселената и понеже всичко обема, знае всяка дума. Затова никой, който говори неправда, не ще се укрие и не ще го отмине изобличителният съд. Защото помислите на нечестивеца ще бъдат изпитвани и думите му ще възлязат при Господа да изобличат беззаконията му, понеже ухото на ревността чува всичко и ропотът няма да се скрие. Затова пазете се от безполезен ропот и вардете се от злодумство на езика, защото дори тайна дума не щеме ни токотъй, а клетвени уста убиват душата. Не ускорявайте смъртта със заблужденията на живота си и не привличайте загибел с делата на ръцете си. Бог не е създал смъртта и не се радва, кога гинат живите, защото Той е създал всичко за битие и всичко на света е спасително, няма пагубна отрова, няма и адово царство на земята. Праведността е безсмъртна, а неправдата причинява смърт. Нечестивите я привлякоха с ръце и думи, счетоха я за приятел и изнемогнаха, изключиха съюз с нея, защото са достойни да бъдат нейн дял. Глава втора. Които умуват криво, думаха в себе си. Кратък и печален е нашият живот, и човек не може се избави от смъртта, и никой не познава такъв, който да е освободил някого от ада. Ние сме случайно родени, и отпосле ще бъдем като че ли не сме били. Диханието в ноздрите ни е дим, и думата искра в движението на сърцето ни. Кога тя угасне, тялото ще се обърне в прах, и прахът ще се разпилее като рядък въздух. Из време ще се забрави името ни, и никой няма да си спомни за делата ни, и животът ни ще премине като следа от облак, и ще се разпилее като мъгла, разгонена от лъчите на слънцето и отежняла от топлината му. Защото животът ни е като кога сянка премине, и няма за нас връщане от смъртта, положен е печат и никой се не връща. Затова нека се наслаждаваме от сегашните блага и да бързаме да се ползваме от този свят като от младостта, да се наситим със скъпоценно вино и благоухания и пролетният цвят на живота да не ни отмине, да се увенчаем с рози преди да се увяхнали. Никой от нас да се не лишава от участие в нашата наслада, вредом да оставим следи от веселба, защото това е наш дял и наш жребий. Да притесняваме сиромаха праведник, да не пожалим вдовици и да се не срамим от многогодишните седини на старец. Силата ни да бъде закон на правдата, защото безсилието се оказва безполезно. Да нагласим примки за праведника, защото той ни е в тягост и се противи на делата ни, укорява ни за грехове против закона и хули ни за греховете на нашето възпитание. Обявява се за такъв, който има познание за Бога и нарича себе си син на Господа. Пред нас той е изобличение на нашите помисли. Тежко ни е да го гледаме, защото неговият живот не е като живота на другите и пътищата му се различават от нашите. Той ни смята за гносота и бяга от нашите пътища като от нечистоти, облажава края на праведните и хвалбиво нарича Бога свой баща. Да видим, прави ли са думите му, и да изпитаме какъв ще бъде краят му, защото, ако той е праведник и син Божий, Бог ще го защити и ще го избави от ръката на враговете. Да го изпитаме с обиди и мъки, за да узнаем смирението му и да видим крутостта му. Да го осъдим на безчестна смърт, защото, според думите му, имало кой да се грижи за него.
Тъй умуваха те и се измамиха, защото злобата им ги беше заслепила. И те не познаха тайните Божии, не очакваха награда за святост и не смятаха за достойни наградите на непорочните души. Бог е създал човека за нетление и го е направил образ на своето вечно битие, ала по завист от дявола влезе в този свят смъртта и я изпитват уния, които са от неговия дял. Глава 3. А душите на праведните са в Божия ръка и мъка няма да ги докосне. В очите на неразумните те минаваха за умрели и краят им се считаше за погибел. И заминаването им от нас – унищожение, но те си презбъдват в мир, защото, макар в очите на хората да се наказват, тяхната надежда е пълна с безсмъртие. И бидейки малко наказани, те ще бъдат много облагодетелствани, защото Господ го е изпитал и ги е намерил достойни за него. Той ги е изпитал като злато в горнило и ги е приел като най-съвършена жертва. Когато им се въздава, те ще блеснат като искри, които лазят по стърнище, ще съдят племена и ще владеят над народи, а на тях ще царува Господ вовеки. Които се нему надяват, ще познаят истината, и верните в любовта ще пребъдат у него, защото благодат и милост има за светиите му и промисъл за избранниците му. А нечестивците, които са умували, тъй и ще понесат наказание, за дето са презряли праведника и отстъпили от Господа. Защото, които презират мъдрост и поука са нещастни, и тяхната надежда е суетна, и трудовете безплодни, и делата безполезни. Жените им са несмислени, и децата им лоши, проклете родът им. Блажен е онази бездеткиня, която не се е осквернила, която не е познала беззаконна постеля. Тя ще получи плод, кога се награждават святите души. Блажен е изкупецът, който не е сторил беззаконие с ръка и не е помислил лошо против Господа, защото нему ще му се даде особена благодат на вярата и най-приятен дял в Господния храм. Плодът на добрите трудове е славен и коренът на мъдростта неподвижен. Децата на прелюбодейците ще бъдат несъвършенни и семето от беззаконна постеля ще изчезне. Макар и да бъдат дълговечни, няма да ги смятат за нищо и късната им старост ще бъде без почет. Ако пък умрат скоро, не ще имат надежда и утеха на съдния ден, защото ужасен е краят на неправедния род. Глава 4. По-добре е бездетство с добродетел, защото споменът за нея е безсмъртен. Тя се признава и от Бога, и от людите. Кога е тука, подържава ти, а кога си отиде, стремят се към нея. И във вечността тя тържествува увенчана, като удържала победа чрез непорочни подвизи. А плодородното множество нечестивци не ще принесе ползи, прелюбодейните издънки не ще пуснат дълбоки корени и не ще стигне до твърда основа. И макар за малко време да се раззеленяват поклоните, но като няма твърдост, ще се разклатят от вятъра и от напора на ветровете ще бъдат изкоренени. Крехите клони ще се пречупят и плодът им ще бъде безполезен, неозрял за храна и негоден за нищо. Защото деца, раждани от незаконни съжителства, са свидетели на разврат против родителите при разпита им. А праведникът и да умре рано, ще бъде в покой. Защото не в дълговечността е честната старост, и не с броя на годините тя се измерва. Мъдростта е седина за людите, и безпорочният живот възраст на старостта. Като благоугодил Богу, праведникът е обикнат, и като живял посред грешници е прибран. Грабнат е, да не би злоба да измени разума му, или коварство да прелъсти душата му. Защото упражнението в нечестие помрачава доброто и вълнението на страста развратява незлобивия ум. Достигнал съвършенство в кратко време, той е навършил дълги години, защото душата му е била угодна Господу, затова е побързал да излезе и сред нечестието, а хората видяха това и не разбраха, дори и не помислиха, че благодат и милост има за светиите му и промисъл за избранниците му. Праведникът, умирайки, ще осъди живите нечестивци, и бързо стигналата до съвършенство младост, дълговечната старост на неправедника, защото те ще видят свършика на мъдрия и не ще разберат какво е отредил Господ за него
и защо го е поставил в безопасност. Те ще видят и ще го унижат, но Господ ще им се насмее. И след това ще бъдат безчестен труп и позор между умрелите навеки, защото Той ще ги повали, да паднат ничком безгласно, ще ги разтърси от основи, и те най-сетне ще запустеят, ще бъдат скърби и споменът им ще загине. Съзнавайки греховете си, те ще застанат със страх и техните беззакония ще ги осъдят в лицето им. Глава 5. Тогава праведникът ще застане с голяма смелост пред лицето на уния, които са го оскърбявали и презирали неговите подвизи, а те като видят, ще се смутят от голям страх и ще се слисат от неочакваното негово спасение. И като се разкаяват и въздишат от притеснение на духа, ще думат себе си, това е онесъщият, който беше някога си, за присмех и за приказна гавра помежду ни. Безумни, ние смятахме живота му за лудост и смъртта му безчестна, а как е причислен към Божиите синове и жребият му е със светиите, и тъй ние сме се отклонили от пътя на истината, и светлината на правдата не ни е светила, и слънце не ни е озарявало. Ние се изпълнихме с беззакония и гибелни дела. Ходихме по непроходни пустини, а Господният път не познахме. Какво полза ни принесе високомерието и какво ни даде богатството с пустославие? Всичко това преминава като сянка и като бързолетна мълва, както кога мине кораб по развълнувана вода, не може да се намери дирята, ни пътя на дъното му във вълните, или както от летяща по въздуха птица не остава никакъв белег от нейния път. Но лекият въздух, ударен с крилата и разсичен от бързото движение, бива преминат от движещите се крила, и след това не остава никакъв знак, че е минато по него. Или както от стрела, пусната в луча, разделеният въздух веднага пак се събира, тъй че не може да се позна през къде е минала тя. Тъй и ние се родихме и умряхме, и не можахме да покажем никакъв знак на добродетел, а се изтощихме в нашето беззаконие. Защото надеждата на нечестивеца изчезва като прах отнясен от вятъра, и като ситен скреш, разнасен от бурята, и като дим, развяван от вятъра, и преминава като спомен за еднодневен гост. А праведниците живеят довека, наградата им е у Господа и грижата за тях у Вишния. Затова те ще получат царство на славата и венец на красотата от ръката на Господа, защото Той ще ги закриля с десницата и ще ги защити с мишцата. Той ще вземе за все оръжие своята ревност и ще въоръжи тварите за отмъщение на враговете. Ще облече за броня правдата и ще си наложи за шлем нелицеприятния съд. Ще вземе за непобедим щит светоста. Строгия си гняв ще изостри като меч и светът ще се опълчи с него против безумците. Ще захвъркат праволучни светкавични стрели и от облаците, като от силно опнат лък, ще полетят в лучата, и като от каменометно оръдие с ярост ще си сипе град, ще възнегодува против тях морската вода, и реките свирепо ще ги издавят, ще възстане против тях духът на силата и ще ги разнесе като вихър. Тъй беззаконието ще опустоши цялата земя, и злодеянието ще катурне престолите на силните. Глава 6. Затова слушайте, царе, и разберете, научете се, съдии от земните краища. Внимавайте вие, които владеете множествата и които се гордеете пред народите. От Господа ви е дадена властта и силата от Вишния, който изследва делата ви и изпитва намеренията. Защото вие, бидейки служители на царството му, не съдихте право, не пазихте закона и не постъпехте по Божията воля. Страшно и скоро ще ви се яви той, и съдът над управниците е строг, защото малкият заслужава милостта, силните ще бъдат силно мъчени. Господ на всички няма да се оплаши от лице и не ще се побои от величие, защото той е сътворил и малък, и велики, еднакво промисля за всички, но управниците ги очаква строго изпитание. И тъй към вас, царе, са думите ми, за да се научите на премъдрост и да не падате, защото които свято пазят, святото ще се осветят, и които са се научили на това, ще намерят оправдание. Затова пожелайте силно думите ми, обикнете ги и научете се. Премъдростта е светла и не повяхва, и които я обичат, лесно я виждат, които я търсят, намират я.
Тя дори преваря уния, които иска да я познаят. Който я търси от ранно утро, няма да се умори, защото ще я намери да седи пред вратата му. Да се мисли за нея вече е съвършенство на разума, и който стои буден заради нея, скоро ще се освободи от грижи, защото тя сама обикаля и търси достойните за нея, и благосклонно им се явява на пътищата и при всяка мисъл се среща с тях. Нейно начало е най-искреното желание да се учиш, а грижата да се учиш е любов. Любовта пък е да пазиш законите, а да пазиш законите е залог за безсмъртие, а безсмъртието приближава към Бога. Затова стремеж към премъдрост въвежда до царство. И тъй, владетели на народите, ако ви се услаждат престоли и скиптри, почтете премъдростта, за да царувате довека. А какво е премъдрост и как е произлязла, тя ще владя. И няма да скрия от вас тайните, а ще изследвам от самото раждане, и ще открия нейното познаване, и не ще отмина от истината, и не ще тръгна заедно с чезнещи от завист, защото такъв няма да има дял с премъдростта. Многото мъдри са спасение за света, и разумен цар е добруване за народа. Затова учете се от думите ми, и ще придобиете полза. Глава 7. И аз съм човек смъртен, подобен на всички, потомък на първосъздадения, земнородения. И аз бидох образуван в плът, у майчина отроба през 9 месеца, като се сгъстих в кръв от семето мъжево и от усладата съединена със сън. И аз като се родих, задишах общия въздух и паднах на тая същата земя, първи глас издадох с плач, както всички. Отхраниха ме в пелени и с грижи, защото ни един цар другояче не се е родил. Един за всички е входът в живота и еднакъв е изходът. Затова се молих и биде ми даруван разум. Виках и слезе върху ми дух на премъдрост. Аз предпочетох мъдростта пред скиптър и престоли и богатство смятах за нищо пред нея. Драгоценния камък не сравних с нея, защото пред нея всичкото злато е нищожен пясък, а среброто е кал в сравнение с нея. Аз я обикнах повече от здрави и хубост, и в избора предпочетох нея пред светлината, защото нейната светлина не угасва. А заедно с нея дойдоха при мене всички блага и безбройно богатство чрез ръцете. Аз се радвах на всички тия блага, защото премъдростта ме ръководеше, ала не знаех, че тя е тяхна виновница. Без хитрост се научих и без завист предавам, не скривам богатството й, защото тя е неизчерпно съкровище за людите. Ползвайки се от нея, те влизат в съдружие с Бога, чрез даровете на учението. Дано Бог ми дадеше да говоря според както разбирам и да мисля достойно за даруваното, понеже Той е ръководител към мъдрост и изправител на мъдрите, защото в Негова ръка сме и ние, и нашите думи, и всяко разбиране и изкуство да се работи. Сам Той ми дарува истинско познание на това, що съществува, за да позная строежа на света и действието на стихиите, началото, края и средата на времената, повратните смени и измененията на времената, годишните кръгове и положението на звездите, природата на животните и свойствата на зверовете, стремежа на ветровете и мислите на людите, отликите на растенията и силата на корените. Познах всичко, изкрито и явно, защото ме научи премъдростта, художница на всичко. Тя е дух разумен, свят, единороден, многочастен, тънък, лесно подвижен, светъл, чист, ясен, безвреден, добролюбив, бърз, неудържим, благодетелен, човеколюбив, твърд, непоколебим, спокоен, безпечален, всевиждащ и проникващ всички умни, чисти, най-тънки духове. Защото премъдростта е по-подвижна от всяко движение и поради своята чистота през всичко преминава и прониква. Тя е дихание на Божията сила и чист излив на славата Вседържителева, затова нищо осквернено не ще влезе в нея. Тя е отраз на вечната светлина, чието огледало на действието на Бога и образ на благостта му. Едничка е тя, но всичко може, и пребъдвайки сама в себе си, всичко подновява и минавайки от рода в род у святите души, приготвя Божиите приятели и пророци. С
защото Бог никого не обича, освен оногова, който живее с премъдростта. Тя е по-хубава от слънцето и превъзхожда множеството звезди. В сравнение със светлината тя е по-горе, защото светлината се сменява с нощта, а на премъдростта не надвива злобата. Глава 8. Тя бързо се разпростира от единия край до другия и урежда всичко за полза. Аз се обикнах и потърсих от младини, и пожелах да си я взема за невеста и станах любител на хубостта й. Тя въздигна благородството си с това, че живее заедно с Бога, и владетелят над всички я обикнал. Тя е посветена в тайните на Божия ум и е избирателка на делата му. Ако богатството е много желана придобивка в живота, то кое е по-богато от премъдростта, която всичко върши? Ако благоразумието върши много, то кой художник е по-добър от нея? Ако някой обича праведност, плодовете й са добродетели, тя научава на целомъдрие и на разсъдливост, справедливост и храброст, от които нищо по-полезно няма за людите в живота. Ако някой желая голяма опитност, мъдростта знае отдавна миналото и налучва бъдното, знае тънкостта на думите и разрешението на загадките, предузнава личбите и чудесата и сетнините от годините и времената. Затова намислих да я взема в съжителство с мене си, като знаете, тя ще ми бъде съветница на добро и утеха в грижи и скърби. Чрез нея ще имам слава у народа и чест пред стареите, макар и юноша. Ще се покажа проницателен в съд и в очите на силните ще заслужа учудване. Кога мълчате, ще чакат, и кога заговори, ще внимават, и кога продължа речта си, ще турят ръка на уста. Чрез нея ще постигна безсмъртие и ще оставя вечен помен на уния, които бъдат след мене. Ще управлява народи и ще им се покоряват племена. Ще се оплащат от мене, кога чуят за мене страшни тирани. Между народа ще съм добър и на война храбър. Като дойда в дома си, ще се успокоя с нея, защото в нейните обноски няма грубост, нито в съжителството с нея скръб, а радост и веселие. Размисляйки за това в себе си и обмисляйки в сърцето си, че в родство с премъдростта има безсмъртие, и в дружба с нея добра наслада, и в трудовете на ръцете и неоскъдно богатство, и в разговор с нея разум, и в общение с думите и добра слава, аз ходих и търсих как да я взема за себе си. Аз бях даровито дете и получил бях добра душа. При това, бидейки добър, влязох и в чисто тяло, като разбрах, че иначе не мога я овладея, освен ако Бог дари, и че беше работа на разума да се познае, чий е той дар, аз се обърнах към Господа, и нему се помолих, и думах от все сърце. Глава 9. Боже на отците и Господи на милостта, който си направил всичко със Словото си, и който си устроил с премъдростта си човека, за да владее над създадените от Тебе твари, и да управлява света свято и справедливо и с душевна правота да върши съд. Дарувай ми, приседналата до Твоя престол премъдрост, и не дей ме отхвърля и сред децата си, защото аз съм Твой раб и син на Твоята рабиня, човек немощен и кратковременен по живот, и слаб да разбера съд и закони. Тъй да беше някой съвършен между синовете човешки, без Твоята премъдрост той ще бъде признат за нищо. Ти ме избра за цар на Твоя народ и за съдия на Твоите синове и дъщери. Ти каза да съградя храм на Твоята света планина и олтар в града на Твоето обиталище, по подобие на светите скини, които изпървом Ти бе приготвил. С Тебе е премъдростта, която знае делата Ти и е била там, когато си правил света, и знае какво е угодно пред очите Ти и какво е право според Твоите заповеди. Пратия от светите небеса, пратия от престола на славата Си, за да ми спомага в трудовете ми и за да знае какво е благоугодно пред Тебе, защото Тя всичко знае и разбира, и мъдро ще ме ръководи в делата ми и ще ме запази в славата Си, и делата ми ще бъдат благоприятни и ще съде народа Ти справедливо, и ще бъда достоен за престола на баща си. Защото кой човек може да познае Божиите намерения или кой може разбра какво е угодно Господу? Не твърди са помислите на смъртните, погрешни са нашите помисли, защото тленното тяло
тежнее на душата и тая земна хижа притиска многогрижния ум. Ние едва можем да постигнем и това, що е на земята, и с мъка разбираме това, що е на ръки. А какво е на небесата, кой е изследвал? А волята ти кой би познал, ако не беше дарувал премъдрост и не беше пратил отгоре твоя свети дух? И тъй пътищата на земните жители се оправиха и людите се научиха на това, що е тебе угодно, и се спасиха чрез премъдростта. Глава 10. Тя е запазила първосъздадения Отец на света, който беше сътворен самичък и го е избавил от собственото му падение. Тя му е дала сила да владее над всичко, а отстъпилите от нея неправедник, своя гняв, загина от братоубийствена ярост. Пак премъдростта, заради него, спаси земята, когато беше потопявана, като запази праведника чрез малко дърво. Пак тя между народите, смесени в единомислие за зло, намери праведника и го заварди безукорен пред Бога и го запази твърд в нежността му към сина. Тя, през време, когато загиваха нечестивците, спаси праведника, който избегна огъня, паднал върху 5 града, от които за свидетелство за нечестието остана да се дими пуста земя и растения, принасящи безвреме плод, и за паметник на неверна душа е солният стълб, който там стои. Защото те, като презряха премъдростта, не само че повредиха на себе си, задето не познаха доброто, но и оставиха на живите спомен за безумието си, за да не могат скри това, в което се бяха заблудили. А премъдростта спаси от неволя уния, които и служиха. Тя учеше на прави пътища, побегнали от братов гняв праведник. Показа му царството Божие и му дарува знанието на светиите, помагаше му в огорчения и обилно награди трудовете му. Когато от користолюбие го увреждаха, тя застана пред него и го обогати. Запази го от враговете и го тури в безопасност пред ония, които коварстваха против него, и в силната борба му даде победа, за да знае, че от всичко най-силно е благочестието. Тя не остави продадения праведник, а го спаси от грях. Тя слиза с него в ямата, не го остави и в окови, и сетне му донесе царски скиптър и власт на тония, които го огнетяваха, показа, че са лъжци тия, що го обвиняваха, и му дари вечна слава. Тя освободи светия народ и непорочното семе от народни притеснители, влезе в душата на Господния служител и се опълчи против страшните царе с чудеса и личби. Тя възнагради светиите за трудовете им, води ги по чуден път и денем им беше закрила, а нощен звездна светлина. Тя ги преведе през червено море и ги прекара през голяма вода, а враговете им издави и ги изхвърли из дълбинето на бездната. И тъй праведниците завладяха оръжието на нечестивците и възпяха Твоето свято име, Господи, и единодушно прославиха Твоята победна ръка, защото премъдростта отвори на неми устата и направи разбрани детските езици. Глава 11. Тя уреди работите им чрез ръката на светия пророк. Те минеха през необитаема пустиня и поставиха шатри на непроходни места, опълчиха се против неприятели и отмъстиха на врагове, замечи ги жажда и те повикаха към тебе и даден им бе вода от стръмна скала и утоление на жаждата от твърд камък, защото с каквото бяха наказани враговете им, с такова те, намирайки се в нужда, бидоха облагодетелствани. Вместо извор на постоянно течаща река, размътена звоняща кръв, за изобличение на детоубийствената и заповед, ти неочаквано ми даде обилна вода, като показа тогава чрез жаждата, как ти бе наказал противниците им. Защото, когато бяха изпитвани, ако и да се подлагаха на милостиво вразумение, тогава познаха, как са се мъчили съдените в гняв нечестивци, защото тях ти изпитваше като баща, поучавайки, а уния като гневен цар, осъждайки измъчи. И които не бяха там, и които бяха, еднакво пострадаха. Тях постигна двойна скръп и охкане от спомена за миналото. Те, когато чуха, че чрез техните наказания, уния бидоха облагодетелствани, познаха Господа, от когото преди, като му отхвърлен, се отрекоха с хули, томува подир събитията се чудеха, след като претърпяха нееднаква с праведните жажда. А за неразумните,
помисли на тяхната неправда, по които в заблуда служиха на безсловесни влечуги и презрани чудовища, ти за наказание напрати върху им множество безсловесни животни, за да познаят, че с каквото някой се грешава, с такова бива и наказван. Не беше невъзможно за всемощната ти ръка, която създаде този свят от безобразно вещество, да напратиш върху им множество мечки и свирепи лъвове, или неизвестни новосъздадени люти зверове, или дишащи огнен дъх, или изхвърлящи кълба дим, или изпушкащи с очи ужасни искри, които не само, че биха могли да повредят и да ги изтребят, но по ужасен начин да ги убият. Па и без това те можеха да погинат с едно духване, преследвани с правосъдие и разпилявани с духа на твоята сила, но ти си наредил всичко с мяра, брой и тегло, защото голяма сила винаги е присъща тебе, и кой ще се опълчи против силата на твоята мишца? Цял свят е пред тебе, като залюляни капони, или като капка утрена роса, що пада на земята. Ти всички милуваш, защото всичко можеш и заглаждаш човешките грехове заради покаяние. Ти обичаш всичко съществуващо и се не гнусиш от нищо, което си сътворил, понеже не щеше да създадеш нещо, ако би го мразил. И как можеше да пребъдва нещо, ако ти не искаше? Или как би се запазило това, що не е повикано от тебе? Но ти всичко щадиш, защото всичко е твое, душелюбиви Господи. Глава 12. Твоят нетленен дух пребъдва всичко. Затова ти малко по малко изобичаваш заблудилите се, и като им напомняш в какво се грешават, вразумяваш ги, тъй като отстъпят от злото да повярват в тебе, Господи. И тъй като се погнуси от древните жители на твоята света земя, които вършиха омразни врачовни дела и нечестиви жертвоприношения, от безжалостните убийци на деца и от ония, които на жертвени гущавки унищожаваха дробинето от човешка плът и кръв в тайни събрания, и от родителите, които убиваха безпомощни души, ти поиска да ги погубиш чрез ръцете на отците ни, та земята най-драгоценно от всичко твое да приеме достойното население от Божии чеда. Но и тях като люде ти щади, като напрати стършели, претече на твоето воинство, за да ги изтребват полека-лека. Макар че не беше невъзможно за тебе да подчини чрез война нечестивите под праведните, или да ги изтребиш със страшни зверове или със страшна дума наведнъж, но ти, наказвайки ги полека-лека, даваше място на покаянието, макар да знаеш, че племето им е нехелито, и злото им е вродено, и мисълта им няма да се измени до века, защото семето им беше от край проклето, и не от страх пред някого ти оставяше греховете им ненаказани, защото кой ще каже, какво стори ти, или кой ще се опълчи против твоя съд, и кой ще те обвини, че си погубил народи, които си ти сътворил, или кой защитник ще дойде при тебе с ходатайство за неправедни люде? Защото освен тебе няма Бог, който да се грижи за всички, за да ти доказва, че си съдил несправедливо. Ни цар, ни властелин не е в сила да се яви пред твоите очи за ония, които си погубил. Бидейки праведен, ти всичко праведно управляваш, като считаш за несвойствено на твоята сила да осъдиш оногова, който не заслужава наказание. Защото твоята сила е начало на правдата, и самото това, че владееш над всички, ти разполага да щадиш всички. Ти показваш силата си на ония, които не вярват на твоето всемогъщество, и изобличаваш дързостта на ония, които те не признават. Но като обладаваш сила, ти съдиш снисходително и ни управляваш с голяма милост, защото твоето могъщество е винаги в твоята воля. Но с такива дела ти получаваше твоя народ, че праведникът трябва да бъде човеколюбив, и внушаваше на твоите синове блага надежда, че даваш време за покаяние от грехове. Защото ако враговете на твоите синове, макар и виновни за смърт, си наказвал с такова снисхождение и пощада, давайки им време и възможно да се освободят от злото, то с какво внимание би съдил твоите синове, на чии отци беше дал клетва и завет за благи обещания? И тъй, вразумявайки ни,
Ти наказваш нашите врагове хилядократно, та кога ние съдим, да мислим за Твоята благост, и кога нас съдят, да чакаме помилване. Затова и уния нечестивци, които прекарваха живота си неразумно, ти измъчваше с техните собствени гнусотии, защото те се бяха много далеч отбили в пътищата на заблудата, мамейки се като глупави деца и почитайки за богове, уния животни, които дори у враговете бяха презряни. Затова като на глупави деца за присмех им прати и наказание, но понеже се не вразумиха от изобличителния присмех, те изпитваха заслужени Божий съд, защото като видяха онова същото, що те сами търпяха с негодование върху уния, които смятаха за богове и чрез които биваха наказвани, те познаха истинна го Бога, когото преди се отказваха да познават. Затова и дойде върху тях крайно осъждане. Глава 13. Наистина суетни са по природа всички люди, които не са имали познание за Бога, които от видимите съвършенства не са могли да познаят вечно съществуващия, и гледайки делата не са познали виновника, а почитали за богове, управляващи света, или огъня, или вятъра, или подвижния въздух, или звездния кръг, или бурната вода, или небесните светила. Ако, пленявайки се от тяхната хубост, те са ги почитали за богове, те трябваше да познаят колко по-добър от тях е Господ, защото Той, виновникът на хубавото, ги е създал. Ако пък са се чудели от силата и действието им, те трябваше от тях да узнаят колко по-мощен е онзи, който ги е сътворил, защото от величието и хубостта у създанията ще се познае сравнително виновника за тяхното битие. Те, впрочем, по-малко заслужават укор, защото се заблуждават, може би, търсейки Бога и желайки да го намерят, защото като се обръщат към делата му, те изследват и се убеждават с око, че всичко видимо е прекрасно. Ала и те не са за извинение, ако са могли толкова да разберат, че са били в сила да изследват временния свят, защото не са веднага намерили неговия Господ. Но по-окаяни са и надеждите, възлагат ги на бездушни твари, уния, които наричат богове изделията на човешки ръце, злато и сребро, художнишки изделия, образи на животни или непотребен камък, изделия на отдавнашна ръка. Или пък, ако някой дърводелец отсече сгодно дърво, обели изкусно кората му и като издяла хубаво, направи от него съдина, полезна за употреба в живота, а обрезките от работата употреби за приготвяне храна и се нахрани, но една обрезка, за нищо негодна, дърво криво и чепесто, вземе и грижливо закръгли свободно време, издяла го с веща опитност и го приличи на човешки образ, или го направи да прилича на какво годе долно животно, намаже го с киновар, обагри го с боя, заглади му всеки недостатък и като приготви достойно за него място, укачи го на стената, след като го закрепи с желязо. И тъй, за да не падне изделието му, той си погрижва отнапред, като знае, че то само на себе си не може да помогне, защото е кумир и има нужда от помощ. А молейки се пред него за своя имот, женитби и деца, той се не срамува да говори на бездушно и да се обръща за здраве към немощно, да проси живот от мъртво и за помощ да моли до суш неспособно, за пътуване, което не може да стъпи, за печалба, за работа и за успех на ръцете, което съвсем не може да работи с ръце, да моли за сила най-безсилното. Глава 14. Още друг някой, готвяки се да плува и преплува свирепи вълни, призовава на помощ дърво по-слабо и от кораба, който го носи, защото стремеж към печалба е измислил кораба, а художник изкусно го е направил. Обаче кораба управя твоят промисъл, отче, понеже ти си дал и пътя по море, и безопасната пътека по вълните, показвайки, че ти можеш от всичко да избавиш, макар да тръгне някой по море и без опитност. Ти искаш да не бъдат напразно делата на твоята премъдрост, затова людите поверяват живота си на най-малко дърво и се избавят, минавайки сладия по вълните. Защото и в начало, когато бяха погубвани гордите изполини, надеждата на света, насочвана от твоя ръка, като прибегна към кораба, остави на света семе за род. Благословено е дървото, чрез което правда се върши, а това ръкотворно е проклето, и то, и оне, който го е направил, задето го е направил, и това тленно е наречено Бог, защото еднакво са омразни Богу и нечестивецът, и нечестието му,
И направеното заедно с оногова, който го е направил, ще бъде наказано. Затова и за езическите идоли ще има съд, понеже те станаха гносота между Божиите създания, съблазън за човешките души и мрежи за нозете на неразумните. Защото измислията на идоли е начало на блуд и изнамирането им растление на живота. И с първо не ги е имало, па и няма да ги има довека. Те дойдоха в света по човеческо пустословие. Затова им е отсъден близък край. Баща измъчван от тежка скръб за безвреме умрял син, след като му направил образ, като на вече мъртъв човек, почнал отпосле да го почита за Бог и на подчинените си предал таинства и жертвоприношения. После, затвърдилият се с време, той е нечестив обичай, бил пазен като закон и по заповед на властниците изваяното било почитано за божество. Когато пък людите не могли да почитат лично поради далечното му жителство, те изображавали неговото отдалечено лице, правили видим образ на почитания цар, да с това усърдие да поласкаят отсъстващия като присъстващ, а за усилване почита от страна на уния, които го не познават, спомагало залягането на художника, понеже той от желание, може би, да угоди на властника, потрудил се чрез изкуството да направи подобието по-хубаво. А народът, увлечен от хубостта на изработката, признал сега за божество оногова, който малко преди това е бил почитан като човек. И това биваше съблазън за людите, понеже те, покорявайки се било на злочестие, било на тиранство, придавали на камъни и дървета несъобщимото име. Отпосле им не стигаше да се заблуждават в познанието за Бога, но живеейки в голяма невежествена борба, наричат това голямо зло мир. Извършвайки било детеубийствени жертви, било скришни таинства, било заети от чужди обичаи, бесни гощавки, те не пазят ни живот, ни чисти бракове, но един други го или коварно убиват, или с прелюбодейство оскърбяват. А всички тях без разлика обладава кръвнина и убийство, грабеж и коварство, растление, вероломство, бунт, клетвопрестъпност, разграбване имоти, забравяне благодарност, омърсяване души, извръщаване на половете, безчинство в браковете, прелюбодейство и безпътност. Служенето на идоли, недостойни да се именувате начало и причина и край на всяко зло, понеже служещите им или във веселбите си беснуват, или пророчестват лъжа, или живеят беззаконно, или бързо нарушават клетва. Надявайки се на бездушни идоли, те не мислят, че ще бъдат наказани, задето несправедливо се кълнат. Но за едното и за другото ще дойде върху им осъда, и задето са мислили нечестиво за Бога, обръщайки се към идолите, и задето са се лъжовно клели, коварно презиряйки святото, защото не силата на уния, в които се кълнат, а съдът над съгрешилите следва винаги подир престъплението на неправедните. Глава 15. Но ти, Боже наш, си благ и истинен, дълготърпелив и всичко управляваш милостиво. Ако и да грешим, ние сме Твои и признаваме властта Ти, но ние няма да грешим, като знаем, че сме признати за Твои. Да те познава някой е пълна праведност, да признава властта Ти корен на безсмъртие. Нас не примамва лукавата човешка измислия, нито безплодния художнишки труд, образи изпъстрени с различни багри. Погледът, върху който възбужда убезумните пощявка и пожелание към бездушния вид на мъртвия образ, и които ги правят, и които ги желаят, и които ги почитат, са любители на злото, достойни за такива надежди. Гранчарят гнете меката глина и грижливо изработва всякакви съдини за наша потреба. От една и съща глина изработва съдове и за чиста, и за нечиста потреба, все еднакво. А за какво се употребява всеки от тях, съди същият гранчар. И суетният труженик работи от същата глина, суетен бог, когато неотдавна и той сам се е родил от земя, и скоро ще иде пак там, отдето е взет, и ще се дири от него дългът на душата му. Но той се не грижи за това, че е длъжен много да се труди, нито за това, че животът му е кратък. Той се надпреваря с художници на златни и сребърни изделия и подържава на медничари и смята за слава, че върши гносоти. Сърцето му е пепел, надеждата му е по-нищожна от пръст и животът му е по-презрян от кал, защото той не е познал оногова, който го е сътворил, който му е духнал деятел на душа и който му е вдъхнал дух за живот. Те смятат нашия начин за забавка и живеенето ни за печалба на търговия, защото казват, че трябва отдето идея да се излече печалба, та ако ще би и от злото.
Впрочем, такъв знае по-добре от всички, че греши, правейки от пръстено вещество кални съдини и образи. Ала най-неразумни от всички и по-бедни по ум и от самите кърмачета са враговете на твоя народ, които го угнетяват, защото те смятат за богове всички езически идоли, които ни употребяват, нито очи за гледане, нито ноздри за вдишване, въздух, ни уши за слушане, ни пръсти на ръцете за пипане, и чието нозе са негодни за ходене. Макар човек е да ги е направил и да ги е образувал такъв, който е взел своя дух, ала ни един човек не може да направи бог подобен на себе си. Бидейки смъртен, той с нечестиви ръце мъртво прави, затова той стои по-горе от своите божества, защото той е живял, а те никога. Освен това, те почитат най-гнуснави животни, които по безсмислие са сравнително най-лоши от всички. Те дори не са наглед хубави, като други животни, за да могат да привлекат към себе си, но са лишени и от одобрението Божие, и от Неговата благословия. Глава 16. Затова те бяха достойно наказани чрез подобни животни и измъчвани от много чудовища. Вместо такова наказание, ти правеше добро на твоя народ, за да им задоволиш прищевките, ти им приготви за ядене обикновена храна, пътпадъци, та уния измъчвани от глад заради гнуснавия вид на напратения гад, да се отказват и от естествената потреба за храна, а тия претърпяли за кратко време оскъдност, да вкусят необикновена храна. Защото върху уния притеснители трябваше да дойде неотвратна оскъдност, а на тия трябваше само да се покаже как са се мъчили враговете им. И след като ги постигна ужасната зверска ярост и биваха погубвани чрез ухапване от отровни змии, твоят гняв не отиде до край. Но те бяха смутени за кратко време, за да се вразумят, като получиха личба за спасение, за да си спомнят заповедта на твоя закон, защото който се обръщаше, биваше изцеряван не чрез онова, в каквото впереше очи, а чрез тебе, спасителя на всички. И с това ти показа на враговете наши, че ти си, който избавиш от всяко зло, защото те биваха убивани чрез ухапване от скакалци и мухи, и не се намери лекарство за душите им, понеже бяха заслужили да бъдат мъчени от тях. А на твоите синове не надаряха и зъбите на отровните змии, защото твоята милост дойде на помощ и ги изцери. Макар и да бяха ухапани, за да им се напомнят твоите думи, те скоро биваха изцерявани, та като паднат в дълбока забрава, да се не лишат от твоето благодеяние. Ни билки, ни пластири ги лекуваха, а твоята всеизцеляваща дума, Господи. Ти имаш власт над живота и над смъртта, и сваляш до портите адови, и пак въздигаш. Човек по своята злоба убива, ала не може да върне излезлия дух, и не може да повика взетата душа, а от твоята ръка не може да се избегне, защото нечестивците, отрекли се да те познаят, са наказани със силата на твоята мишца, бидейки преследвани с необикновени дъждове, градушки, неотвратни бури и изтребвани с огън. Ала най-чудно беше това, че огънят показваше по-силно действие всред вода, се гасеща, защото самият свят е поборник за праведните. Понякога пламъкът преставаше, за да не изгори животните, напратени върху нечестивците, та тия, като видят това, да познаят, че ги преследва съд Божий, а понякога и след водата пареше по-силно от огън, за да изтреби произведенията на неправедната земя. Вместо това ти храни твоя народ с ангелска храна. И без да се трудят, прати им от небето готов хляб, който имаше всякакви приятности, всеки му по вкуса, защото свойствата на твоята храна показваше любовта ти към децата й, за да задоволи желанието на който яде, изменяваше се според вкуса на всеки го. А снегът и ледът издържаха огъня и не се топяха, за да познаят, че огънят, който гори и в градушка и блещи в дъжд, изтребеше плодовете на техните врагове. Ала същия огън, за да се нахранят праведните, губеше силата си, защото тварите, служики на тебе, Твореца, усърстват за наказание на нечестивците и утихват за доброто на вярващите в тебе. Затова и тогава те, изменяйки се във всичко, покоряваха се на твоята всички хранеща благодат, по желание на нуждаещите се, та твоите синове, които си обикнал, Господи, да познаят, че не изобилието на плодовете храни човека, а твоето слово запазва вярващите в тебе. Защото онова, що се не поврежда от огън, щом се нагрееше от слаби слънчеви лъчи, веднага се разтапеше, за да бъде известно, че трябва да изпреваряме слънцето с благодарство към тебе
и обръщайки се към изтока на светлината, тебе да се кланеме, защото надеждата на неблагодарника ще се разтопи като зимен скреж и ще се излее като непотребна вода. Глава 17. Велики и непостижими са твоите съдби, затова непоучени души паднаха в заблуда, защото беззаконните затворници на тамата и пленници на дългата нощ, които бяха намислили да притесняват светия народ, като се затвориха в къщите, криеха се от вечния промисъл, мислейки да се укрият в тайни грехове, те, под тъмния покрив на забравата, се разпиляха, силно плашени и смущавани от призраци, защото и най-скритото място, което ги затваряше, не ги избавяше от страха, но страшни звукове около им ги докарваха смущение, явяваха се и свирепи чудовища с грозни лица. И никаква сила огнена не можеше да озари, нито светлия блясък на звездите не беше сила да освети тая мрачна нощ. Явяваха им се тъй от само себе си, запарени клади пълни с ужас, и те от страх пред невидимото, от призрака, си представяха видимото още по-грозно. Паднаха лъготните на вълшебното изкуство и хвалбите с мъдрост се изложиха на присмех, защото, които се бяха обещали да прогонят от страдната душа ужасите и страховете, сами страдаха от позорна страхливост. И макар уж да се не плашеха от никакви страхове, но преследвани от вилнението на отровните зверове и свистенето на влечугите, те чезнеха от страх, като се бояха да погледнат дори въздуха, от който никъде не може да се избяга, защото осъжданото по собствено свидетелство нечестие бива страхливо и гонено от съвестта винаги измисля ужаси. Страх не е нищо друго, освен лишение от помощ, която би дал разсъдъкът. Колкото по-малка е вътрешната надежда, толкова по-голяма се представя неизвестната причина, която произвежда мъката. И те, в тая наистина непоносима, и от дълбините на неизтърпимия ад излязла нощ, готвейки се да заспят обикновен сън, то бивали тревожени от страшни призраци, то разслабвани от душевно униние, понеже ги нападал внезапен и неочакван страх. И тъй, де който бил тогава застигнат, ставал пленник и бил затварен в тая без окови тъмница, бил той земеделец или пастир, или работещ в пустинята, всяко и щом бивал застигнат, подлагал се на тая неизбежна съдба, защото всички били свързани с едни неотключни окови на тамата, вятърли в очи или сред гъсти клони сладкогласна птичка пее, вода ли тече силно и бързо или камъни се въргалят с голям трясък, скокливи животни ли тичат, да се не виждат, или най-свирепи зверове рикат, или пък се раздава ехо от планински дълбини, всичко това ги ужасяваше и омалощаваше, защото цял свят беше осветляван с ясна светлина и си гледаше без пречка работите, а само над тях беше прострена тежка нощ, образът на тамата, която някога ще ги обгърне, ала сами за себе си те бяха по-дотегливи и от тамата. Глава 18. За твоите светии имаше най-голяма светлина, и уния, слушайки гласа им, а не виждайки образа, ги наричаха блаженни, защото не страдаха, а задето, бидейки по-рано обиждани от тях, не им отмъщаваха, те благодаряха и молеха за прошка, че са ги карали да страдат. Вместо това ти им даде за показалец по незнайния път огнесветъл стълб, а за честито странстване безвредно слънце, защото те бяха заслужили да бъдат лишени от светлина и затворени в тама, понеже държаха затворени твоите синове, чрез които щеше да се даде на света нетленната светлина на закона. Когато решиха да избият децата на светите люде, макар и да спасиха едно подхвърлено момче, за наказание ти им отне множество деца и под самите всички погуби в голямата вода. Оная нощ беше предизвестена на отците ни, тъй като знаеха на здраво обещанията, на които вярваха, да си бъдат спокойни. И твоят народ очакваше като спасението на праведните, тъй и загниването на враговете, защото с каквото наказваше враговете, с това същото възвеличи нас, които ти бе призвал. Светите деца на добрите извършваха тайно жертвоприношението и единомислено наредиха с божествен закон, защото светите люди еднакво да участват в едни и същи блага и опасности, когато отците вече пееха похвали. От противната пък страна отекваше нестройният вик на враговете и се разнасяше жалният писък над оплакваните деца. С еднакъв съд беше наказан робът с господаря,
И простият човек търпеше едно и също с царя. Всички изобщо имаха безброй мъртъвци, умрели от еднаква смърт, и живите не стигаха за погребение, защото в един миг биде погубено цялото им най-мило поколение. И които не вярваха на нищо поради магиите, при погубване първенците, признаха, че тоя народ е син Божий, защото, когато тихо мълчание обгръщаше всичко, и нощта в течението си бе стигнала до средата, слезе от небето, от царствените престоли, сред гибелната земя, всемощната твоя дума като страшен воин. Тя носеше остър меч, твоята неизменна заповед, и като се спря, напълни всичко със смърт. Тя се допиреше до небето и ходеше по земята. Тогава изведнъж силно ги смутиха сънни призраци и настъпиха неочаквани ужаси, и, бидейки поразявани един тук, други там, полуумрелият обаждаше причината, по която умира, защото сънищата, които ги бяха смутили, им показаха отнапред това, за да не погинат, без да знаят за какво търпят зло. Макар смъртното изкушение да докосне и праведните, и много от тях да загинаха в пустинята, ала дълго не трая тоя гняв, защото непорочният мъж побърза да ги защити, като принесе оръжието на службата си, молитви и кадилно омилостивение. Той въстана против гнева и тури край на бедствието, като показа с това, че той е твой слуга. Той победи изтребителя не с телесна сила и не с действие на оръжието, а със слово покори наказвача, като спомни клетвите и заветите на отците. Защото, когато вече на купища лежаха мъртви един връз друг, той застана насред, спря гнева и му пресече пътя към живите. На неговия подир беше целият свят, и славните имена на отците бяха изрязани върху камъните в четири реда, и твоето величие върху диадемата на главата му. Пред това изтребителят отстъпи и се оплаши от него, защото стигаше само това гневно изпитание. Глава 19. Анът нечестивите тежнееше до край безмилостният гняв, защото той предвидя и бъдните им дела, че те, след като им позволиха да си тръгнат и като ги изпратиха бързо, ще се разкаят и ще ги спогнат, защото, намирайки се още в тъга и плачейки над гробовете на умрелите, те прегърнаха друг безумен помисъл и преследваха като бежанци оние, които бяха с молба отпратили. А към този край ги влечеше съдбата, която бяха заслужили, и тя навея забрава върху станалото, за да допълнят наказанието, което им не стигаше при техните мъки. И твоят народ да извърши славно пътуване, а те да се намерят необикновена смърт. Защото цялата твар изново се преобрази с више своята природа, покорявайки се на особени заповеди, да синовете ти да се запазят невредими. Яви се облак, който засенеше стана, а дето имаше преди вода, показа се суха земя, от червено море, безпрепятствен път, и от бурната бездна зелена долина. Закрилени от твоята ръка, те преминаха по нея с целия народ, гледайки дивни чудеса. Те пасяха като коне и скачаха като агънца, славейки тебе, Господи, техен избавител, защото още помниха какво се бе случило, докле прибиваваха там, как земята, вместо да роди други животни, произведе скнипи, а реката вместо риби изхвърли множество жаби. А после те видяха и нов род птици, когато увлечени в пощевки, молеха за сладка храна, защото за тяхна утеха долетяха от морето пътпъдъци, а грешните постигна наказание с личби, станали чрез грамовна сила. Те справедливо страдаха поради злобата си. Понеже имаха по-силна омраза към другоземците, някои не приемаха непознати чужденци, а тия заробваха благодетелните пришълци. Не само това, но и съд ще има над тях, задето онези приемаха враждебно чужденците, а тия, които приеха с радост отпосле, вече ползвалите се с еднакви права, почнаха да ги притесняват с ужасна рубия. Затова бидоха поразени със слепота, както уния някога си при вратата на праведника, когато обгърнат из гъста тъма, всеки търсеше входа на вратата му. Самите стихии се изменяха, както фарфата, звуковите изменят своя характер, като си остават винаги същите звукове. Това може да се забележи чрез грижливо наблюдение на миналото, защото земните животни се променяха на водни, а плаващите във водите излизаха на суша. Огънят задържаше във вода силата си,
а водата губеше свойството си да гаси. Пламъкът наопаки не повреждаше телата на бродещите, лесно разрушими животни, и не топеше лесното пимия, снеговиден род небесна храна. Тъй, Господи, във всичко ти възвеличи и прослави своя народ, и го не остави, а на всяко време и на всяко място пребъдваше с него.